Сега обаче е време да ви срещнем с нашия специален гост. Днес той е от Пловдив, известен е с любовта си към рок-музиката и с това, че е създател на един рок-фестивал, който този път ще се проведе за четвърта поредна година в града под тепетата. Запознайте се с Владислав Ботев. Владислав Ботев е познат и добър приятел на всички български рок-банди. Строителен инженер по образование и музикант по призвание. С годините музиката у него надделява над инвеститорския бизнес и сега благодарение на това Пловдив се гордее с Полинеро Рокфест. Четвъртото издание на фестивала, който Владо основава, очакваме през април. Сега ви представяме един музикант, певец и рокаджия Владислав Ботев. Заедно с Владислав Ботев вече се намира нашата колега Галена Паскова в Пловдив. Разбира се, ще разберем кои са неговите любими места, но със сигурност ще разберем и любопитни подробности за предстоящия рок-фестивал, който ще се проведе през месец април. Галена. Здравейте, колеги, отново от Пловдив. Ние вече сме на сцената на Летния театър, едно емблематично място в Пловдив. Всъщност, то е ситуирано на Бунарджика. А сега към нашия специален гост Владислав Ботев. Здравейте, добро утро и добра среща. Намираме се, както вече обявих, на сцената на Летния театър. Едно от вашите любими места. Защо? Аз мисля, че в Пловдив има толкова прекрасни места, че това е само едно от тях и то днес само за мен, за всички пловдивчани, особено тези от по-старото поколение, към които и аз се числа. Това место е свързано, разбира се, предимно с безкрайно много музикални изяви, на които съм бил свидетел тук. Даже вие сте по-млада от мен, не знам дали си спомняте. Самата Тина Търнър тук два концерта имала през 1981 година, ако не се лъжа. Гледах ги и двата. Разбира се, не мога да пропусна култови български групи като Щурците, Сигнал и кой ли не. Надявам се, извиняйте, че ви прекъснах, но надявам се, че и още известни български, и не само български групи ще дойдат тук. Кажете ми, има ли други места в Пловдив, които носят духа на рока, на пловдивския рок, ако искате? Аз мисля, че има по-скоро, разбира се, в тази връзка бих споменал и антични театър, на който се случват много рок-концерти, но разбира се има и някои емблематични места, на които няма да цитирам места, всички пловдивчани ги знаят, в които се случва рок-музика, да ги наречем рок-кръчми или рок-клубове. Но, примерно, Летния театър е едно от местата, където е вечно настроението и настроението вечно е музика. Не случайно сме тук, още повече за да анонсираме нещо прекрасно, което предстои да се случи в Пловдив. От 25-ти, нали така? 25 до 27 април. Всъщност ние сме на сцената, където... Искате ли така да пообиколим, да покажем в момента какво е състоянието? Освен чудесните безбройни катерички, които са около нас, мисълме тук на сцената, по дърветата. Тук имаме все още шума, което означава, че не е почистена сцената. Тя ще бъде приготвена за фестивала. Това е летен театър, респективно през зимата. Тук, освен да очакваме да вали сняг или дъжд, не се случва нищо такава. Но от вчера, както се казва, сме на театъра и ни очаква едно сериозно почистване и въвеждане в ред в експлоатация. Аз мисля, че вашите зрители сами могат да преценят. Това наистина е едно чудесно, уникално место с почти 2000 седящи места. Мисля, че в България почти няма аналог на фона на този прекрасен парк Бунарджика. Това е просто место създадено само да се слуша рок. Аз съм пристрастен, разбира се. Тогава един такъв въпрос. Дали тези всичките места ще бъдат заети по време на тридневния рок фестивал? Какви са групите, с които ще ни изненадате? Български и чужди? Тридневния рок фестивал е пред своето четвърто издание. Той се провежда в последната седмица на април и втората седмица на септември. Доста хора са ме питали: Владо, що правиш две издания в една година? Аз мисля, че Пловдив, и не само Пловдив, като цяло и България, имат необходимост от повече рок-музика, защото тя е много чиста, много смислена и на фона на тази другата музика, на която не искам да я цитирам даже и името, ние хората, които слушаме и се занимаваме с рок-музика, стоим, така бих казал, доста позитивно и доста интелигентно, даже бих казал. Назовете ни някои от групите, известни изпълнители, които ще бъдат тук и ние ще дойдем, за да ги видим.
На всеки фестивал участват между 15 и 20 групи. На предишните 3 издания до сега общо 60 групи са свирили на тази сцена. Предстоящото 4-то издание ще даде нови 15 групи в листата на феста. 3 от тях са от чужбина. Бих споменал един чудесен изпълнител Майкъл Борман от Германия с колеги гърци, групата Red Room. Напред ли е германския рок? Германския рок бих казал, че е по-напред от българския поради обясними причини. И да довършим, може би, още мъничко. Група БТР ще бъде хедлайнер на култова българска група на последния ден на феста, който е в неделя. Тя закрива феста. 4 пловдивски групи ще участват. Една унгарска, още една гръцка. Изобщо много е пъстро и много е различно всичко това, което се случва на тази сцена. Което ще се случи всъщност април месец от 25 до 27. 26, Добре, нека да поканим всички зрители, а да ви попитам така един малко по-предизвикателен въпрос. Виждате ли рок-музиката в Пловдив да помогне на кандидатурата на града за Европейска столица на културата? Вие възнахнахте, явно имате вече и отговор. Много съм доволен и щастлив, даже бих казал, че тази година и двете издания на фестивала са включени в културния афиш на Пловдив. На всички плакати, на всички печатни и мултимедийни послания, които отправяме ние от фестивала, стои, разбира се, и изречението, че фестивала подкрепя кандидатурите на Пловдив за културна столица на Европа през 2019. В този смисъл аз приемам по-скоро подкрепата на общината с включването ни в културния календар като една цялостна подкрепа към това, което ние всички, които се занимаваме с рок-музика, правим в този град. За мен е удоволствие. Добре, да пожелаем все повече почитатели на рока да има, на хубавата музика, на хубавата българска музика, пък в крайна сметка, хайде да си го кажем на 100% на пловдивската музика, пловдивския рок. Аз бех решил да вода дълга така тирада, защото като хвана микрофона... Кратко и ясно. Това, което искам да отправя като послание, че рок-музиката прави хората позитивни, нормални. Поне аз, всички от тези хора, които се занимават с тази музика, за мен са такива. И в този ред на мисли искам да им пожелая да имат все повече и повече, както се казва, творчески успехи и изяви на сцени като тази. Хората, които са тук от другата страна, публиката, да се сблъска наистина с качество и с искреност. Добре, това е добър финал и на нашия разговор и на фона на тези седалки безброй в бяло, зелено и червено. Наистина патриотично може да се почувстваш тук. Сега заставам тук, за да не гледате вие непочистената шума и се надявам новата ни среща, защо не да бъде примерно още веднъж от Летния театър. Колеги! Благодаря ти, Галена Паскова, в компанията на Владислав Ботев, почитател на рок-музиката и човека, който организира рок-фестивал в град Пловдив. Разбрахте, неговото 4-то издание предстои сега през месец април. Със сигурност нашата камера ще запечата незабравими моменти от този фестивал.